И здравейте хора, аз съм Стюкто.bg и днес ще ви покажа какво съм направил в Майнкрафт. Да, един свят на креатив се направих. За просто затворя. Да започнем от най-голямото нещо, което се вижда. Това пирамида. Преди мислех тук да е конюшня. Имам едно магаре само тук. Едно зомби затворено. На втория етаж са на конете. Ще ви покажа най-добрия ми клон. Къде се бе? Ето го, нових вагон. Само трябва да излезем. Веднага да затворим после, да не излязат другите. И ще ви покажа защо него точно кръстих, защото вижте сега. Опа! Без да искам. Това после ще ви го покажа какво е. Тук съм си направил едно нещо, деца пробвах да прескоча, ама нещо на балакочето. Значи той не е 3 блока прескача, а прескача тези 4. Което е много готино. Направих си тук един бейкън. И ще ви покажа точно на върха, че имам бикън. Може с Петър Гейминг някой път да снимам какво ще правим. Тук имам нещо като басейн, но аз го използвам за риболов. Да! Извинете се страни, просто не. Тук го ползвам за риболов. Това е енчантинг стаята. Мога да вляза. Имам вътре ендър честове, 2 реда и такова допълни. Тук съм си направила мега голям бейкън и май остана друго. Остана всъщност. Но къде беше? Ето го. Това ми е последното творение, така да го кажа. Sword. Сега ще ви го покажа отстрани. Ето, правилно си почва. Ще се пробваме пак да прескочим, обаче няма да страна, че има блокче. От ето тази. Ето, виждате, скача 4 блока без проблем. Мога да отида да ви покажа 4 блока, за повече да върнем 1, 2, 3, 4. Да го прибираме. Малко се бъгва, когато го вляза. Ако се чувам тук, съжалявам, просто такова ми е приложението. Сега ще ви го покажа, когато летим. Ето го, много е готово, поне на мен ме харесва, напишете в коментарите. И да, сега ще ви покажа енчантинг стаята отблизо. И отдолу има такова книги такива. Вау! Мога да се енчантна меча. Така. И ето казвам това, че имам. Тук имаме вазица на студито, която е много готина. Making 3, Walk of the Sea 2 и War 2. Също има и лака на студито, който е Breaking 3, Power 3 и Punch 2. Ще приключвам клипа. Не забравяйте да се абонирате, лайк на клипа и да кажете на приятелите. До скоро!